село ще е гофчето. Едната навигация ми дава карам вляво, другата в дясно. Едната навигация ми дава в дясно, другата в ляво. Ама та в ляво, къде ми дава, е да карам през Париж. През Париж и кофти. Това беше за разсъмване, днес е 8-ми... А не, 8-ми, 7-ми е май. Юли месец. 7-ми юли. За разсъмване е уиски в буркана. Ай, че идва стеснение, бе! Мотът, що е кърт? Ааа,
Аз съм с едни руала Марина в момента. В Антверпен ще ги разтоварвам. Много тежат. Мога че има байра. Утра ноче, утра. Искам да ми върви камиона и в нагорнището. Тук
да я спускаме. Френските спедиции и леки товари карат. Аз не мога кача байдчето. Който иска, му ходи да бачка Валтер. С широки обятия там ще го приемат. Комиго!
amigo. Вандът, 18 минутно клипче за разсъмване, така, готина музичка. О, весел и успешен ден. Кой знае кога ще го гледате това клипче, сигурно след две седмици. Вандът,